Здравейте хора и добре дошли отново в моя YouTube канал. Аз съм DasAlGXD или The Little Princess и това е поредният епизод на моето Minecraft оцеляване. Отдавна не е имало такива епизоди, отдавна не съм играла също, тъй като всеки път, когато вляза да играя, се старая да заснемам абсолютно всичко и съответно, когато вляза, има нов епизод. Щом няма нов епизод, значи изобщо не съм играла. И днес всъщност реших малко да обновя епизодите. Като цяло ще се опитам отново да снимам повече, но няма как да има конкретен график на клипове и така нататък, просто защото сядам и снимам когато ми се снима, играя когато ми се играе и съответно ще има различни епизоди, но съответно на това, което на мен ми е най-интересно да го снимам в самия ден, когато реша да снимам някакво видео. Но все пак винаги съм отворена за нови идеи, така че ако ви се гледа нещо и реша, нали, че е интересно, би го заснела с удоволствие. Тъй като и без това се чудя какво да снимам, за да разнообразявам канала. В един от предните епизоди, не знам дали последния или предпоследния, си направих портал към Ада и никога до сега не съм влизала в самия портал. И затова реших, че сега с вас ще влезем, ще видим на какво място ще ме телепортира, дали ще има нещо интересно, дали ще умра, нямам никаква представа. Даже май по-добре, знаете ли какво, хора? Май по-добре да си оставя нещата в някакъв чест, тези с хубавите кирки, защото се притеснявам да не умра нещо. И да взема да се направя някаква обикновена. Даже... в момент всъщност аз вече забравих кое къде е. Еми ще вземем и тая. Така. Това е излишно, това също, малко камъни ще остая. Така ще ги подредим. Добре, хайде, готова съм, отивам и каквото стане, хора, дано да оцелея. Така, ето истината. Да видим сега, ще ми зарежда света по-бавно, тъй като до сега не съм ходила. Ето, даже се изтегля в момента. Да видим къде ще ме пусне. В май някаква лава ще има наоколо. Не. Ага, ето я. Добре, портала ми между другото на хубаво място, не се оплаквам. Малко това ми закрива гледката. Така, малко да разкопая тук отстрани, че да си виждам портала далеч. Винаги, когато съм идвала тук в Недъра и винаги съм се притеснявала на оцеляване да не си загубя портала и все съм избягвала да ходя, понеже знаете, че няма как да стоите тук така около портала и да играете. Винаги има страшно много тук, този свят е супер безкрайен и може толкова много да обикаляте и аз обикалям и по едно време вече се чудя къде съм, не мога да се намеря портала. Охо, лава, бягам аз от тук. И става изключително кофти после. Я да взема малко пясък. Така, просто да се вижда, че съм идвала тук. Така. Да посъбера малко. Мисля да събера към един стак и след това да спра. Просто е така да си имам. И мисля да се разходим с вас. Да видим дали ще има нещо интересно. Между другото, не забравяйте да се абонирате за канала, ако не сте, защото на 100 абоната ще направя giveaway, който всъщност от много дълго време повтарям и все не снимам, видеа и така нататък. И няма съответно какво да се гледа в канала ми. Забравя се, че има giveaway и така нататък, но да, giveaway ще има. Реален е. Ще го има на 100 абоната. Все още чудех дали да го направя на 1 януари този giveaway, но реших да се придържам към това да е на 100 абоната. Така че се надявам да ги направим скоро. Само още 20 и ще сме точно на тази вълна giveaway. Така че абонирайте се, ако не сте. Ако имате приятели, които гледат като цяло Minecraft видеа и така нататък, може да им покажете моя канал, или дори да не гледат видеа, може просто да им кажете да се абонират и така, пък не е нужно да гледат видеята.
Така, събрах си малко такова за кварц да си направя. Портал ми е там. Добре, аз вървя насам. Така, ще е много готино, ако имаше някакъв от тези замъците някъде наблизо. А не сега трябва да обикалям хора и после да се чуя как да се върна. О, ужас, май много надалеч тръгна да ходя. Еми хора, като съм тръгнала, имам 10 пържоли, да се надяваме, че стигнат. Така, какво има там? Не, нищо интересно. Оф, хора, много искам да намеря замък. Обаче те е някъде наблизо. Е толкова далече. И сега супер много трябва да обикалям, да се качвам. Изключително трудно. Ще направя една пътечка. Дата с пътека малко сложно ще стане. Добре, това ще го пропусна хора и направо като се кача горе ще се върна. Така хора, искам само да ви покажа нещо. Виждате ли го това? Виждате ли го това? Ако не умра този епизод, просто не знам. Обаче това за да е тука, сигурно някъде наблизо има такова. Олеле, дали ме видя? Може би някъде наблизо има наистина замък. Не съм много сигурна, защото аз по принцип по опита, който имам, който не е много голям. Ох, майко. Съм забелязала, че по принцип тези не знам как се казваше това зомби, ако мога така да го кажа. Това чудовище де. По мои наблюдения е около такъв замък. Ой, сам вече ме видя. Край с мен, хора. Ако ще умираме, да умираме сега. Ела бе. Ела, не ми бяга изобщо. Не дей да бягаш. О, хора, май аз ще бягам. Ужас. Вече много се отдалечавам от всичко. Добре, май се измъкнах, обаче аз започнах да губя представа къде съм, къде е това чудовище. Ох, мале, добре, видяме. Така хора, просто ще се обикалям. Просто ще си обикалям. Мисля, че вече се загубих. Връщането ще бъде по-интересно. Ади, еладе. Какво само ми париш тук всичко? Ела тук да прибия. Оле, че са и два. Оф, майко, че са и два. Хора. Ще умра. Не се базикам. Еладе. Бързо да стърся пътечката и да фейквам. Оле, хора, не знам къде ми е пътя. Оле, хора. Не е тука. Добре, тук е. Видях. Добре. Бързо. Искам да си ходя. Така, бързо. Хора, този епизод просто е пълен провал, но поне заснех първото ми ходене в Недъра заедно с вас. Избягах ли вече от тези чудовища? Още ги чувам даже. Обаче май вече избягах. Да. Мисля с това хора да приключа епизода и сега ще бързам да се връщам. Напред някъде ми е портала, ще го намеря и така. Надявам се това видео да ви е било интересно, нищо, че беше супер кратко и не се случи нищо, кой знае какво. Може би трябва да качвам по-често такива по-кратички видеа, за да не са пък прекалено текчителни, като са дълги. И така, но исках най-вече да отидем заедно в Недъра и всичко да се случва пред вас. Така че харесайте видеото, абонирайте се ако не сте. Това беше много добър завършек. Ще се видим в следващото видео.